отлагането заради перфекционизмът. И всъщност да разберем дали перфекционизмът по-скоро ни помага или ни пречи. Рай, какво мислиш по този казус? Естествено, че ни пречи. Особено когато минем границата на това да не можем да предоставим услугата си или продукта си в някакъв адекватен приличен срок, перфекционизмът пречи, изяжда отвътре и като цяло блокира. Аз съм страдал от тежки форми на перфекционизъм. Включително съм претърпявал и финансови загуби, защото не мога да си пусна продуктите в някаква времева линия, която е момента. Хората просто не се чувстват никога готови. Обаче истината е, че никога така или иначе няма да сме готови, защото, както ти си казва, всяко нещо може да бъде надградено и то значително. И това е ужасно. Колкото е хубаво, толкова е ужасно наистина, особено усетих вътрешния критик, как се обажда с теб. Особено ако не знаеш кога да кажеш стоп наистина. Пиша от както започна COVID. Точно в момента, в който започна COVID, 5 дни по-рано я стартирах. 5 години ми трябваха за да я издам и то не беше, защото написването е кой знае колко бавен процес. Проблемът беше първото, което аз в такава възраст я стартирах, в която много бързо ти се променя или ти израства мирогледа. Създава и много личностни проблеми, защото ти започваш да се съмняваш в себе си, поне така на мен ми се отрази. Ми кажеш, кое е по-тежко? Тежката форма на перфекционизъм или фрустрацията от това, че не можем да завършим нещата? Фрустрацията тя е следствие на първото, обаче тя е толкова неописуемо, как да кажа, между другото тя може да е полезна пък всъщност, защото точно това чувство на неприязъм към теб самия, че не можеш да докараш нещо до край, те кара да направиш такъв ход като този, който аз бях потикната да направя. Кажете ми просто край, ме бутнете от... Невъзможността да докараш нещата до край може да те блокира още повече и да те затлачи и да не ти даде този стимул да го довършиш. Давам прост пример. Имах дълга причина да не си завършам висшето образование. Започнал съм го, изкарал съм повечето от курсовете и нещата и нарочно в началото не го завършвах, просто защото имах прекалено много политически оферти, които за мен беше удачно и удобно. И удобно ми беше да им казвам, съжалявам, аз не ви отговарям на административния критерий, защото нямам диплома. Това беше една стратегия, с която да се опазя. Обаче в момента съм на етап, в който искам да продължа професионалните си дела в по-психологическа насока и ми е нужно да си завърша образованието и в момента малко или много работя по този въпрос, за да мога да продължа в ново поприще. Така че това може да бъде много изяждащо енергията и целият потенциал на даден човек. От една страна перфекционизма и желанието ни всичко да бъде перфектно построено и поднесено, за да можем да преодолеем подсъзнателно, може би някакъв страх от отхвърляне, който имаме. Или от критика, Това също е доста, всъщност перфекционизма е защитна бариера на отхвърляне, на критика и естествено стремежа си да получим всичките комплименти, които нашият труд заслужава.